Ехо, здравейте, приятели, в днешния коледен таг. В днешния коледен таг бях тагната от Ади, от канала Момичето Адриана. Предполагам, че повечето от вас се досещат. Правихме с нея и една колаборация, цветница за гримове, които са на цветя. Може би, ако ме следите по-отдавна, се сещате. Ако пък случайно не сте чували за нея, кликнете долу. В описанието ще ви оставя линк към нейния канал. Ади направи този коледен таг и беше така мила да ме тагне. Много се радвам и наистина с удоволствие ще отговоря на 10 въпроса. Първият въпрос е любим коледен филм. Тук малко имаме проблем, защото знаете много добре, че не обичам да гледам филми. Много трудно ми задържат вниманието. Просто хората сме различни, наистина. Децата ми не могат да го разберат, мъжа ми също не може да го разбере, но наистина, защо трябва да правим нещо, което не ни доставя удоволствие? Аз карам ли някой да гледа клипчета в YouTube, ако това му е скучно? Разбира се, ако му е приятно да гледа филми, да гледа филми. Просто аз не обичам и не ми доставя удоволствие дори сам вкъщи, който е първия филм, който изниква в съзнанието, нали, на коледна тематика. Мен лично просто ме изнервя от това постоянно търчане из къщата, нещо се гонат, нещо се падат, стават, трошат глави. Ужас, не може да ме забавлява такова нещо. Съжалявам, може би, защото съм възрастна жена вече и наистина въобще не ме забавлява. В същото време всички хора го обожават този филм, но както сме говорили много пъти, сме си писали в коментарите, различни сме хората, па вкус и па цвет, товариши нет, както казват руснаците. На вкус, различни са вкусовете, различни цветове харесват хората. Просто слава Богу, че е така, за това сме уникални. Всеки си има своите интереси, така че много се извинявам, че има малко фалс старт с първия въпрос. Любим коледен филм. Втори въпрос, любима коледна храна. Нали знаете, че като става въпрос за храна, аз съм човека. В края на кращата от толкова много клипчета в поредицата в очакване на Коледа, разбира се, че логично е да кажа, че любимата ми коледна храна са коледните сладки, въпреки че не знам те дали се водят храна, нали са десерт, храна може би, не знам дали е в по-широкия смисъл, но разбира се, че на Коледа много обичам баниците, които се правят традиционните, штруделите, които се правят традиционните или тиквеници. Моята свекърва правеше фантастичен штрудел или тиквеник, защото всичко беше пълнеж и само с една кора тънка, тя просто кората я използваше за да държи пълнежа и беше нещо наистина супер вкусно. Майка ми, разбира се, прави най-вкусната баница на света, разкошна, най-вкусните сърми на света, които са от бъдни вечер постните. Знаете, повечето от вас, които готвят, децата, които не готвят, трябва да знаят, че най-трудно е да се сготви и да е вкусно постно ястие. Така поне знам аз от майка ми. Както и да е, това, което аз правя, когато посрещам гости на Коледа, обичам да правя печена пуйка, защото имам една много ценна американска рецепта на печена пуйка, вътре пълнена. Пълнежа е от тлъста наденица, която по специален начин се обработва пълнежа и много хубаво се получава, защото пуйката е доста суха и всъщност като сложите порцията с по-сухото месце, нали, на пуйката и отстрани този пълнеж, който е доста мазничък от наденичките, там се слагаше и уиски, въобще е много, от 2 години май не съм я правила, но наистина много уникална рецепта е. Отстрани с кисело зеле сготвено, това е коледната храна за мен, наистина е супер вкусно. Любим коледен подарък. Тук ще съм като онази мисъл, коя е най-хубавата кола, новата. Така че кой ми е любимия коледен подарък? Този, който съм получила вече през тази година. Именно това са едни много прекрасни български ръчно изплетени чорапи, които получих вече като коледен подарък заедно с този чан, много красив, които получих за подарък вече от моя колега в ансамбъл Шевица Илян. Благодаря ти много, наистина фантастичен подарък. Ние си разменяхме подаръци без да знаем кой на кого ще подарява и беше странно, защото трябваше да измислим варианти, при които подаръците да са окей и за мъже и за жени и наистина става много забавно.
И много благодаря на Илианчо. Виждате шарката колко е българска, горе-долу като бяло, зелено, червено. Но това не е бяло, разбира се, това си е този типичния на вълна цвета, типичния неоцветен. И разкошно. Много се радвам на този подарък, така че това ми е в момента любимия коледен подарък до сега. Любим коледен аромат. Любим коледен аромат за мен е аромата на прясно изпечени коледни сладки. Независимо, имайте предвид, че тези варианти, които сме ви показали, трите, са най-често използваните, но има и други, които най-вероятно ще оставим живот и здраве за другата Коледа. Трябва да има и тогава какво да ви изненадаме. Иначе коледните сладки, които имам рецептите, са страшно много. Просто много коледи напред имам да ви споделям коледни сладки. Но това ми беше идеята, всъщност, що се отплеснах. Любимата ми миризма на Коледа е тази, която е свързана с коледните сладки. Така че любимата ми миризма за Коледа е на коледни сладки. Те основно си ухаят на карамфил и канела. Традиции в коледната нощ. Традицията в коледната нощ е преди лягане Елена да остави на дядо Коледа по телхата чинийка с сладките, които сме приготвили коледните, както и чаша мляко, за да може стареца, когато дойде, да остави тежките подаръци, да си почине, да хапне, да се подкрепи и да продължава по другите адреси. Така че общо взето това е, което правим в коледната нощ. Тук не съм убедена дали се има предвид коледната нощ, дали се има предвид бъдни вечер, защото на бъдни вечер, разбира се, че винаги традиционно сме при родителите си и се чупи питката с късметите и е голямо забавление и ровене да се намери късмета, както и обикновено ядем най-вкусния боб на света. А сърмичките, и пак минах на тема ядене. Така че да се върнем към коледната нощ. За дядо Коледа оставяме коледни сладки и мляко. Декорация на елхата. Така както ме знаете, че съм везни, зодия везни, не мога да гарантирам коя година каква ще бъде украсата на нашата елха. Имало е години, в които ми беше кеф да правя цялата елха в червени, например, в червени топки, да бъде много стилна. Имаше години, в които много цветове ми харесваха. Просто всичко зависи от настроението. По-скоро традицията при нас с декорацията на елхата е да се закачат от старите играчки, които са още от бабата и дядото на мъжа ми и които се пазят. Както и много интересно, те са стимулирали, мъжа ми и семейството му са ги стимулирали да правят хендмейд играчки, които също са запазени до ден днешен и няма как да не ги сложим на елхата, независимо, че в първи момент, като погледне човек, е някаква супер претрупана. Обаче всъщност всяка частица от тази украса на елхичката е някакъв спомен и наистина помага за милото и за топлото коледно настроение. Следващия въпрос: мечтан и неполучен подарък като дете. Казвала съм ви и преди и пак ще ви надуя главата. Става въпрос за колело. Колело. Който е гледал от вас българския филм "Куче в чекмедже", ако не се лъжа, много добре си спомня репликата: "Тате ще ми купи колело, друг път обаче." И аз така. Тате ще ми купи колело, друг път обаче. Така и не ми купиха колело. И постоянно карах колелото на децата зад блока, на другите деца. Добре, че от време на време съжаляваха и ми даваха да направя по едно-две кръгчета. Много ме беше яд. Сега, като си връщам назад, анализирайки за какво ми е тая пък някаква мега мания по това колело, не смятам, че нашите не са имали възможност да ми го купят. Ако нямахме пари, да кажеш: нямахме възможност да ти го купиме, дете, млъкни, спри вече да брънкаш. А всъщност по-скоро си мисля, че аз не съм им показвала и не съм им мрънкала, което току-що казах, не съм им достатъчно показала, че това е нещото, което искам. Въобще аз като дете всъщност го имах този проблем,
че не можех не изразявах нещата, които искам, нещата, които очаквам. Не само аз, мисля, че много хора имат този проблем и наистина и аз работя върху себе си. Да не очаквам хората предварително да знаят какво искам аз, нали, да разгадават мислите ми. Не може да ми разгадаят мислите. Трябва да се каже цак, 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 ясно, да кажеш какво искаш, за да очакваш, че отсреща ще го чуят. Иначе, ако си въобразяваме, че някой ще се досети, не става. Така или иначе, мисълта ми е, че колелото, не че нямам вече колело, но не е същото. Нали, много е важно подаръка да дойде на време. Най-добрата част от Коледа за мен винаги е бил празничния обяд, в който се събираме в майка ми и баща ми. Още едно време, когато баба и дядо бяха живи, също ние се събирахме на обяд у нас, при майка ми и баща ми, нали, аз бях дете. И това беше наистина онзи вълшебен момент, онзи обяд, който продължаваше часове наред. Като се почне с ракийката, туршийката, като се мине през обилното хапване, преди това предястие, стигне се до обилните десерти, преди това червено винце и въобще един празничен обяд, който продължава около 4 часа, задължително, разбира се, с гледане на тържествените коледни концерти по BTV. Да не забравяме Веско Маринов, мисля, че той човека всяка Коледа има празничен концерт, който излъчва по телевизията. Не, че го гледаме, но нали, винаги той е така като някакъв лайт мотив, винаги от някъде нещо звучи. Червено вино, нека ме опива и този празничен обяд всъщност е може би най-любимия ми момент от коледните празници. Коледно желание. Тук ще повторя Ади, разбира се, че най-важното нещо, което можем да си пожелаем и най-безценното нещо е здравето. Наистина желая ви го на всички от сърце, пожелавам го и на себе си, и на семейството ми, на цялата ми фамилия. И лично за себе си имам още едно желание, което искам да ви споделя. Наистина много ми се искат да повече мои приятели да не заминават да живеят в чужбина, просто защото със всеки си отива част от сърцето ми. Наистина къса ми се сърцето, въпреки че осъзнавам, че е супер егоистично, защото хората го правят търсейки щастието и надявайки се на по-добър живот, обаче аз, нали, абсолютно егоистично си ги искам тук да са си при мен. Имало Viber, имало Facebook, каквото ще да има, аз ви искам тук при мен, да мога да ви хванат за ръка, да мога да ви прегърнат, да ви целуна. Не искам да си тръгват приятелите ми. Обаче няма как. Трябва да се науча явно. Това е един от уроците за следващата година. Трябва явно да се науча да свиквам и да го приемам. Това и да не ми тежи толкова много и да не го преживявам. Но за сега не мога. Любимата ми фраза по Коледа и не само си е моята фраза, която ако ме следвате в Инстаграм вече сте запознати, видяли сте я, и тя е Träume nicht dein Leben, liebe deine Träume, т.е. не мечтай за някакви неща в живота си, а изживей мечтите си. В смисъл, не може само да мечтаем. Това го говорим и с моите момичета. Не може просто, аз си мечтая да стана балерина. Не става само с мечтаене и гледане на тавана. Трябва да го изживееш, трябва да се трудиш, трябва да фиксираш целта, трябва да я преследваш, трябва да си направиш план какво се изисква, за да постигнеш тази мечта и да работиш по плана, за да се приближаваш до мечтата. Само с мечтаене, в смисъл на гледане на тавана, не се получават нещата. За съжаление, щеше да е много лесно, ако може с гледане тавана да стана балерина, но е неосъществимо. Това по принцип е неосъществимо за мен. Разбирате какво имам предвид. Нали, все пак някакви мечти, които е възможно да станат реалност. Това е моята любима фраза в живота, защото наистина аз за себе си съжалявам, че съм загубила много време и години от живота си, занимавайки се с неща, които не са ми страсти, неща, които не ме палят и не ми носят нужното удовлетворение.
И смятам, че наистина трябва всеки от нас. Това си говорихме с учениците на Изабела. Скоро бях на среща в нейното училище. Поканиме една от госпожите по рисуване. Много съм им благодарна. Както и да е. Да си говорихме това и там с децата. Наистина човек да си даде сметка с какво му се прави, кое го прави щастлив, какво му се занимава, за да може да си следва след това мечтите. Не да си губи времето, да се занимава да учи или да работи нещо, което не му е по сърце. И така, приятели, с това свърших отговора на 10 въпроса на коледния таг. Още веднъж благодаря на Ади, че ме тагна. И ако искате, споделете вашите впечатления отдолу в коментарите или вашите отговори на тези въпроси. Аз ще ги изпиша в описанието. Не забравяйте да видите и канала на Ади. И благодаря ви много, че бяхте с мен до сега, до края на клипчето. Надявам се, че сте го изгледали. И утре ще се видим пак. Чао!